Първа езикова гимназия Варна. Корейски език се изучава от 2016 година. Изучава се предимно в 8 и 9 клас под формата на факултативни учебни часове. До момента над 200 ученици са минали такова обучение по корейски език. Всяка година училището има ден на корейската култура. От 2020 година имаме договор за сътрудничество с едно изключително училище, Hana Academy, Сеул, и участваме всяка година в международен форум, който те организират. Няколко години правихме това онлайн. През юли месец тази година имахме уникалната възможност да участваме на място. Силно съм впечатлен от това, което видях в училище Hana Academy. Изключително високо ниво на разработване на проекти, защита на проекти. Имах удоволствие, разбира се, да присъствам и на дебати, в които участваха с проекти нашите ученици. Смятам, че достойно представихме гимназията.